В ранното утро на Димитров ден празничният звън на църковните камбани призова миряните на тържествена света литургия. В църквата Успение на Пресвета Богородица в Копривщица свещеник Богомил Читалов поздрави миряните с празника и ги благослови. Благослови и имениците и пожела на всички здраве, смирение и богоугодни дела. Жителите на Ламбовска махала бяха организирали празничен излет с почерпка на връх Свети Димитър в околностите на града. Беше приготвен и празничен постен курбан, който свещеник Богомил Читалов освети. Курбанът бе раздаден за здраве на присъстващите, както и на възрастни и болни хора от махалата. Самодейци от певческа група Копришки бисери по традиция изпяха песен, посветена на Свети Димитър, написана от Невена Козинарова, която вдъхновена от празника през 2014 година, точно на този връх пише текста.